Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Петко Нихтянов е изпратил един много интересен въпрос, свързан с все по-масовото използване на матовото оцветяване в Формула 1. Защо го прилагат екипите? Какво в крайна сметка носи то? ДНК-то на Ферари се променя с тази различна разцветка на техните автомобили и така нататък. Това вече не е същинското червено, изглежда по съвсем различен начин на телевизионния екран. Значи, има няколко фактора, които водят до това все по-масово използване на матовото оцветяване в Формула 1. На първо място, това е самата структура на матовите бои, които са с едни много особени гръпавини, които позволяват едно по-добро обтичане на въздуха около тялото на автомобила. Те са едни много микро-дребни такива гръпавини по боята, които създават обаче един особен фин граничен слой, който обтича като цяло автомобила по-добре. Става дума за някакви минимални разлики, но те пак все пак съществуват. Това от една страна. Втория компонент е, че тези матови бои, нови модерни бои, са по-леки, макар и пак с някакви грамове от стандартните лакове, които се използваха в миналото. Знаете, че използването и изтеглянето на всяко грамче допълнително тегло от по-високите части на автомобила позволява, нали, баланса да се подобри, да се постави по-ниско центъра на тежеста и така нататък. Всичко има значение и в този компонент също тези матови бои дават някакви, да, макар и минимални предимства. Спомням си, когато Рено започнаха за първи път да използват такива бои, матови, не на всички компоненти, но веднага бяха изчислили, че колата станала с 0,0 някакви така, части от секундата по-бърза в една обиколка, което има значение. Всичко има значение в Формула 1. Екипите на пилотите, спомняте, че тези стари луга, които се пришиваха към костюмите, вече също са история. Сега се поставят едни много специфични покрития, които са много по-леки, самия костюм е по-лек, обувките са по-леки, всичко е направено с цел улекотяване. Така че този фактор е също важен при избора на тези бои. Третия фактор е телевизионното отразяване, защото се смята, че много по-ясно се виждат някои от надписите на спонсорите върху матовите цветове, отколкото тогава, когато има отблясъци, телевизионните камери са поставени по различен начин, и тези неща също играят роля при оформянето на автомобилите. Спомням си, когато Jaguar влезнаха във Формула 1, месеци наред бяха правени изследвания върху точната тоналност на зеленото, върху разпределението на надписите, HSBC, банката, къде да стои, как да се вижда по възможно най-добрия начин всеки един от компонентите. Сега има и негативи, разбира се, колите не изглеждат така атрактивно. При Ферари специално и тоналността, която сега са избрали, не е онази ярко-червена, красива разцветка, която имаха в миналото, но пак се връщам на всички тези фактори. Реално повече от един са те в полза на това да се използват не така красивите ярки цветове и бои, които имаше в миналото. Това е горе-долу по темата. Има и още всъщност елементи, които трябва да се вземат под внимание при как коментирането на темата за оцветяването на колите, скриването на някои компоненти, което става по-добре с затъмняването на долните части на автомобила и така нататък, и така нататък. Благодаря за повдигнатата тема. Ще сме отново заедно скоро.